Има град на хиляди години, устоял на превратностите на времето. Гордо запазил красотата и величието си до днес. Град, приютил около себе си 19 населени места с добри хора и всички те трудолюбиви, гостоприемни и милосърдни. Град на ухание, извор на история и богата култура. Град на рози, траки и художници. Това е Казанлък. Защо го обичам ли? И защо винаги се връщам в него? Може би защото тук хората са щастливи в своето ежедневие. И не защото нямат проблеми, а защото има на кого да разчитат. Защото тук забързаният делник прелива в спокойствието на зелените паркове и местата за отдих, обласени от безгрижния детски глъч и спокойните усмивки на възрастните хора. Защото тук има всичко. Детските ясли, градини и училищата вече с нов облик, изцяло съобразен с модерните съвременни изисквания за обучение. Има места за всички деца, в прекрасните условия на обновените сгради и дворове към тях. Децата на Казанлък имат щастието да растат и да се учат в приказни детски учебни заведения. Въвеждането на системата за електронен прием в подготвителните групи на детските градини и училищата, както и оптимизирането на структурата на детските градини с разкриването на филиали, даде възможност на родителите да се чувстват по-уверени и спокойни за това, че децата им получават качествено образование. Ежегодно спортната база на всички учебни заведения се подновява, което създава възможност за разнообразни спортни дейности, както в учебно, така и в извънучебно време. Материалната база на училищата в града и в населените места е изцяло реновирана с приложени мерки за енергийна ефективност и всеки един ученик има достъп до образование в община Казанлък. В крак с съвременните изисквания за модерно образование е създаден в Средно училище Екзарх Антим I първия STEM център за природни науки и иновации. В професионалните гимназии качествено се обучават учениците за различни професии в партньорство с предприятията на общината в дуална форма на обучение. Всичко това прави младите хора по-уверени и готови да поемат по предизвикателствата на живота след напускане на училище. Тук в Казанлък младите хора и бизнесът имат отдавна мечтания технически колеж, който е филиал на Техническия университет София. За 6 години от създаването му до днес 196 лица са получили висше образование, а машиностроителните предприятия в региона – високо специализирани кадри. В момента обучението си продължават над 70 студенти. С нов облик и предназначение е и старото училище в село Розово. Тук, сред естествения и самобитен декор на Средна гора, деца от цялата страна ще развиват своите талант и въображение. Извървяхме труден и дълъг път, за да стигнем днес до тук. Благодарение на личната подкрепа и ангажираност на кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова, сме на финалната права в трансформирането на бившето основно училище Свети Кирил и Методий село Розово в средище на науката, изкуството и спорта, в инкубатор на гении, които да обичат да учат и да се развиват. Силата на госпожа Стоянова да привлича симпатизанти, да преодолява възраженията на опонентите си и да ги заразява с ентусиазма си е гаранция за успеха на преобразуването на училището и превръщането му в академия за таланти от национално, а защо не от международно равнище. През всичките тези 12 години видно от постигнатото бе инвестирано в здравеопазване. В това число са направени ремонти на здравните кабинети в детските ясли, градини и училища. Изцяло обновени и с нови звена и апаратура са поликлиниката и общинска болница доктор Христо Стамболски. Ремонт на казанлъшката поликлиника не бе правен повече от близо половин век. Днес родители и деца влизат без притеснение в обновената сграда. Възрастните има къде да седнат и изчакат реда си
Мандата ми започна 2021 година с проект за подобряване енергийната ефективност на сградата, включваща хидро- и топлоизолация, външна изолация на сградата, подмяна на дограмите и осветлението в общите части. Бяха организирани централен вход на поликлиниката, вход на спешния кабинет, западен вход за пулмологичен кабинет и южен вход, който е към детско поликлинично отделение. По този начин се сепарираха потоците в сградата и това подобри движението в самата сграда. Община Казанлък финансира изграждането на асансьора, закупуването на нов рентген, закупуването на дигитализатор, DR в рентгеновото отделение и чисто нов ехограф в гинекологичния кабинет. Тези достояния нямаше да бъдат факт, ако в проектите ни участваше община Казанлък. Нашето дружество вече е така стъпило здраво на крака. Вече сме на печалба. Инвестиции са направени и в общинската болница доктор Христо Стамболски, която обслужва не само Казанлъшката община, но и още 4 общини – Мъглиж, Николаево, Гурково и Павел баня. През последните 10 години за общинската болница доктор Христо Стамболски се случиха изключително много благоприятни обстоятелства. Те са свързани предимно с нашите намерения и намеренията на община Казанлък, както и на кмета и на целия общински съвет, да се подобрят условията за работа на персонала, както и да се създаде комфорт на пациентите, които припознават нашата болница като тази, в която те се лекуват и търсят медицинска помощ. Бяха реализирани 2 големи мащабни проекти по отношение на преоборудване на цялата болница с нова медицинска апаратура. Всички отделения получиха над 39 нови апарата. Това беше реализирано по един мащабен проект на стойност над 3 милиона лева. 2 години по-късно започнахме да работим по друг проект, който касаеше енергийната ефективност на болницата. Той включваше основен ремонт на покрива, подмяна на топлопреносната система, както и цялостно саниране. Болницата се здоби с абсолютно нова модерна апаратура. Бяха отпуснати 250 хиляди лева за основен ремонт на хирургично отделение. Едно от най-натоварените и най-важните отделения за града и за 5-те общини, от които имаме пациенти. Община Казанлък от 10 години ежегодно отделя средства за стимулиране на млади лекари и сестри, които специализират в нашата болница и подписват договор да останат да работят тук след добиване на специалност. И като говорим за здравеопазване, няма как да подминем социалната тема. И да, в Казанлък има паркове, направиха се красиви междублокови пространства и се санираха жилищни сгради. Но се изградиха също така и центрове за настаняване от семейен тип и защитени жилища за деца и младежи. Социални домове за семейства в затруднено положение, разкриха се нови работни места и нови дневни центрове, които подпомагат хората в нужда. Продължава подпомагането на двойки с репродуктивни проблеми по програмата инвитро, както и предоставянето на ваучери за новородените деца на Казанлък. В услуга на родителите изцяло реновирана е детската млечна кухня, която осигурява съобразено меню за 3000 деца на възраст от 10 месеца до 7 години. Кухнята подготвя храната не само за най-малките, но и за децата в яслените групи и тези в детската градина. Намалена е таксата за деца в подготвителна група, като за второ дете тя стана безплатна. Социалната политика се превърна през последните 10 години в един от акцентите в работата на общинска администрация. За такъв кратък период в община Казанлък успяха да създадат поредица от социални услуги, система от социални услуги, която подкрепя различните целеви групи. Различни групи, които са уязвими, подкрепя се децата, подкрепя семействата. Създадаха се услуги за настаняване и създадаха се услуги, които работят на ниво превенция. Има
социални услуги, които могат да подкрепят децата с увреждания. И най-важното, че родителите имат възможността да избират мястото, имат възможността да избират подкрепата, която да получат техните деца. Фонда инвитро, който се създаде за семействата с репродуктивни проблеми. Подкрепата за новородено дете, която община Казанлък осигурява на родителите. Детска млечна кухня, която освен в общинския център предоставя храна на децата от малките населени места. И мисля, че всяко дете в Казанлък и в община Казанлък има възможността да се храни пълноценно през нея. Последните 3 години в община Казанлък, благодарение на партньорството с организации, се създаде и малко социално предприятие, в което имат възможност да работят младежи с увреждания, да развиват своите възможности и да се чувстват социално активни. И всичко това е направено с мисъл за хората, живеещи в общината. Обичащите да спортуват, има къде да го правят. Всъщност, спортът в Казанлък винаги е имал традиции, но през последните години клубовите по различни дисциплини се увеличават непрекъснато заради обновяването на досегашната и строителството на нова спортна база, поддръжката и общинското финансиране на клубовете. Днес кварталите на Казанлък вече са предпочитано място за живот заради обновените блокове, модерния, удобен и екологичен градски транспорт и подобряващата се инфраструктура – социална и транспортна. Обновяването на градската среда е факт с хилядите асфалтирани квадратни метри улични настилки, цялостен ремонт на надлез Катекс, нови тротуари, кръгови кръстовища, паркинги, велоалеи, свързващи не само кварталите на града, но и град Казанлък с населените места. Не са забравени и населените места в община Казанлък, за които са отделени средства на пропорционален принцип. Всяко едно от населените места вече е различно в община Казанлък. С всяка година надгражда и се облагородява. На този нашия нов облагороден площад аз съм щастлива, че чувам прекрасния звън на детския смях и навсякъде около мене децата се забавляват. Най-важните проекти за град Шипка, които приключиха в предходните години, са обновения ни площад Иван Георгиев, основното училище Свети Кирил и Методий по оперативна програма за енергийна ефективност и първият етап от читалище Светлина, което тънеше в разруха, към момента вече се съживява. За последното десетилетие във всички населени места в община Казанлък са завършени много инфраструктурни проекти, с нов облик е читалищния фонд, а работата по реконструкцията на съществуващи обекти се оказа от изключителна важност за населението. Това помогна за развитието и на туризма в общината. Казанлък се разви като притегателен туристически център заради политиката на кмета да развива и обогатява традициите, като същевременно добавя и нови обекти и разработва модерни проекти за туризъм и развлечение. Днес казанлъчани и гостите на града могат да се насладят на тракийската могила Шушманец и на останалите социализирани тракийски светилища. Могат да посетят единствения по рода си музей на фотографията и визуалните изкуства, открит през 2015 година. Съвсем скоро врати за посетители от цял свят ще отвори най-новият и единствен по рода си в Европа атракцион – Светът на траките. Не случайно, именно в Казанлък, столицата на маслодайната роза и емблема на България, се намира единственият по рода си музей на розата и розопроизводството, построен през 2016 година. С Роза Дамасцена е свързан и един от най-красивите паркове на Казанлък – парк Розариум, признат за съвършенство в парковата архитектура и любимо място на казанлъчани и гостите на града. Всички те вече спокойно могат да отдъхнат и в центъра на града, където е предложено цялостно ново архитектурно и ландшафтно решение на мястото на някогашното неогледно изкопно пространство в близост до читалище Искра. Днес изграденият площад Кияцо посреща семейства с деца, млади и стари, гости от близо и далеч.
като им предоставя наслада за сетивата и възможност да видят единствената по рода си творба Ахинора на световно известният казанлъшки художник Иван Милев, изложена в новооткритие през май 2023 година специално за нея музей. Ако днес направим национално проучване с един единствен въпрос, каква асоциация предизвиква у вас Казанлък? Сигурна съм, че отговорите ще бъдат рози, траки, работа, обаяние, различно място и най-общо градът, който вдъхновява художници, поети, артисти с позитивния си дух, с романтиката и спокойствието си. Като кмет на община Казанлък, най-голямото ми желание е градът не само да се развива, но и да запази славата си на различното, духовно място. Всички ние носим индивидуалната отговорност за това и уверено работим за доброто му бъдеще. А бъдещето се твори сега, в този час, на тази дата, в този момент, от всеки един от нас. Така работихме и през този мандат, макар малко необикновен и труден. Казанлък отблизо, от високо и отдалече място, което всеки е впрегнал енергията си, за да се реализира, за да живее в добре устроен град или село, за да възпитава децата си в увереност и оптимизъм. Ние обичаме Казанлък.